Точка 12. Проект на решение за издигане на кандидатурата на Кристалина Иванова Георгиева за поста генерален секретар на Организацията на Обединените нации с мандат от 1 януари 2017 година до 31 декември 2021 година. Мито. Имайки предвид проведените вече поредни индикативни гласувания в рамките на ООН, класиращи и даващи някаква представа за шансовете на отделните кандидати, които в момента се състезават за поста генерален секретар на ООН. Виждаме ясно и сме направили оценка на ситуацията, виждаме ясно каква е тенденцията. За съжаление, досегашната ни номинация върви с негативна тенденция, трета, пета, шеста. След проведени разговори, консултации, става ясно, че българското правителство трябва да даде шанс, да подходи отговорно, да даде шанс на кандидат, който по наша оценка, след проведени разговори и консултации, има сериозни шансове да даде повече сила на източноевропейската група, да има своят генерален секретар на ООН. Ротационният принцип е изключително важен и ние държим на него. Ще търсим подкрепа от източноевропейската група, колкото се може по-голяма. В случая трябва да благодарим за представянето до момента на нашия кандидат, но трябва да подходим отговорно и да вземем решение за прехвърляне подкрепата на българското правителство към госпожа Кристалина Георгия. Знаете, това е една изключително сложна процедура. Действително, повтарям, и госпожа Бокова положи много усилия. Аз дадох пример, когато госпожа Румяна Желева като външен министър кандидатства за еврокомисар и още на първото негативно представяне я оттеглихме. Дадохме миналия път последен шанс да видим още веднъж какви ще са резултатите от останалото гласуване на 26-ти. Резултата е с едно място надолу и ни изпреварват вече доста страни, включително и жени. Тъй като в тези негласни договорки, които има там, е хубаво да е жена от Източна Европа. Преценяваме, че след разговор с много колеги, читаме, че това ще е по-успешна кандидатура. Разбира се, пожелавам успех и на госпожа Бокова, и на госпожа Георгия. Благодаря. Гответе се за тежки компроматни войни срещу нас, така че се тиражират много лъжи, но мисля, че това решение е правилно. Някой да каже нещо по темата? Благодаря и на медиите.